В града ме знаят като Тони Рокера. Тони Рокера Стрелата. До 1995 година аз бях военен от страната на закона, от светлата страна на луната, така да се каже, но след 1995 година станах рокер и минах към тъмната страна на луната, подобно на Дар Вейдер, както и той е приличаван като черния принц, който е олицетворение на злото. Роден съм в Перник. Имам един брат, майка ми и баща ми починаха. 17 години ме приеха във военното училище и 4 години от живота си изгубих учейки. С жена ми се срещнах вече като бях завършил военното училище и вече бях на служба лейтенант в град Разлог. Тя учеше, там има един техникум лесохимия. Тогава пък беше нещо като издигнато като в култ по времето на Тодор Живков. И казваха така, семейството основна клетка на социализма, просто и като офицер трябваше да се ожениш, за да гледат по-сериозно на теб. Имам иначе двама сина, моята бивша съпруга се умя да ги настрои много децата против мене. И аз с тях почти никакви контакти не поддържам, което за мен е пък идеално, защото иначе на моите години, като гледам мои връстници, какво представляват, как са се вдетинили и тичат след внучета и не знам какво. Това е смехурска история. Значи 25-та година, като дойдех в този град и седнах в центъра да пия едно кафе и установих, че покрай мене минават 7 жени, един мъж, после 7 жени, пак един мъж и си викам, този град си само за мене. Заживях тук с една позната, едно известно време, обаче по принцип рокерският дух е свободолюбив дух. Дойде миг от време, аз с моя позната реши, че трябва да ми постави условие да избирам между нея или мотора и купоните. И аз избрах мотора и купоните. И казах чао и на нея и си изнесох и заживях в гаража, в рокерския гараж. Отношение на жените сте ми жестока слабост. Постоянно, нали, ви сменям, но такъв си живота. Аз съм на 55 години. Някога като слеза при моя господар дявола в ада, той няма да ме пита ти колко, защо и как си губи времето и да ми предложи я да те върна да си доизживееш. С колко жени си бил в живота си? Знам, сигурно над 1000 при всички случаи са. С 2 жени съм бил едновременно. Това, което ми е слабостта, реално най-добре. Аз по принцип винаги си правя откачени работи. Значи клипа за мен е, т.е. ушким скандален клип си беше много нормално нещо, така че не разбрах защо го приеха като откачен. Целият филм, цялото видео е направено по мой сценарий и си е напълно моя измислица, но този филм като цяло той е посветен на всички рокери, които са загинали, български рокери, по пътищата на България. Аз не го наслава. Не искам да настигна, камо ли пък да изпревара Брат Пит, примерно, по известност. Но е така да е весело на хората. Този мотор си е чисто жива история, рокерска история. Той като цяло ми го докарах от Италия. Преди 7-8 години имаше едни голями наводнения в Италия и тогава този мотор е бил затрупан под кал, бил ли е потънал и този, който ми го докара, ми каза, че се е гмуркал, за да го извади. Защото тук също има рога допълнителни, които така създават малко зловещ вид на мотора, но аз мисля, че казах, че съм Дар Вейдер, така че и самата машина, която карам, трябва да е малко повече зловеща. Значи аз съм минал в този живот абсолютно през всичко. Бил съм и от добрата страна, и сега съм, да кажем, що годи от лошата страна. Бил съм женен, имал съм деца, карам мотори, просто като цяло живота ми е щастлив. Там е работата, че аз никога... Значи аз мога да си се чувствам вътрешно самотен в душата си, когато дойде зимата
и смисъл, че не мога да карам мотора. Но в момента, в който дойде пролет, лято, есен, тръгвам си по рокерски събори, но интересното, че никога не съм сам. Аз самотен, да, вътрешно, но сам никога.